Mirce. Ale Mirce, do nas demokracie. Заповядай Разград. Детската танцова школа Концерт Център за работа с деца. Посрещаме гостите на Лудогорец, на международния турнир Бели Кат от Едирне, Турция. Прекрасните дами на танцова школа Концерт Център за работа с деца. Това изпълнение беше специално за вас като гости. От нашите къщи, от душите ни, аз случвам от отборите ни, пожелаваме късмет и никакви травми през вашата, надявам се, дълга и успешна кариера. Благодаря. Да аплодираме, това са прекрасните момчета на танцова школа Концерт. Вива Котска, опорите на жените на стол.
Късмет и много здраве в турнира Пиватон Къп 2018.